на Вихрен Борислав Кьосев преди мача на Вихрен срещу Хебър Пазарджик. Първият ми въпрос е относно предния матч. Вихрен допусна втора загуба в първенството, съответно в Поморие срещу Черноморец Бургас. Отбора възстанови се след тази загуба и какво е моментното състояние на играчите? Втора загуба в Бургас. Мисля, че горе-долу добре се представихме, но когато загубиме матча, не мога да говорим за добро представяне. Чисто от това, което анализирахме, мисля, че матчът премина добре, с изключение на двата удара, които имахме единствено към нашата врата. Автогола, се случва се постоянно, просто нещата не се случваха така, както ние искахме в матча. Това беше проблема. Предстои матч с Хебър. Всички футболисти ли са на лице, има ли контузени? И както и преди попитах, готов ли е отбора? Това може би е малко риторичен въпрос. Контузени имаме. Ласим е с разтежение от преди 2 тренировки се контузи. Мисля, че една седмица само ще е извън строя. Методи Костов при отбелязването на гола в Бургас малко глезена си поизкълчи. Закрепили сме го, ще видим утре колко време ще мога да го използваме. И общо взето всички останали са във форма, като изключиме новите попълнения, че им трябва малко време според мен да влезат на 100% в отбора. Това е следващия ми въпрос. Днес представихме поредното ново попълнение. Мартин Бачев, последно ново попълнение за Вихрен ли е той? И в каква форма се намират той, Вайло Климентов и испанеца Антонио Котан, които са последните 3 попълнения. Готови ли са за утрешния матч? Мартин Бачев го привлекохме по спешност, поради знаете причината, че Румен Сандев се отказа от отбора. Още повече, че Мартин Бачев е момче, което има голям потенциал в него. Влиза в юношеските години на задължителните юноши, които трябва да играят. Ние много силно попълнение. Надяваме се да тръгне добре и да се представя добре. Със сигурност предполагам, че не е на 100% готов, но с времето, както и останалите, мисля, че ще се сработим и ще направим един добър отбор и колектив. Добре, това бяха въпросите. Успех в утрешния матч. Благодаря.